Айде, тати, играй. Чак, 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 чак. Честит рожден ден, тате, да си ми жива и здрава, сине. Айде, сине, покажи на всички как играе моята красавица. Горе ръчичките, тати. Опа! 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 Върти малко газето. Опа! Епа! Епа! Ша е граджика, нема на кой са метни. Епа! Чак, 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 чак. Са! Опа! Опа! Ей! Опа! Чак, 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 чак. Горе и другата ръчичка, тати. Чак, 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 чак. И днешка ми става на 3 годинки, моето пиленци красиво, бе, хора. Моята принцеса, бе. Опа! Ели, я ми снимай. Айде. Чакай. Тати, сега ще